Пугълно сме на връх Иречек. Кой връх в Рилмо се пада? Не знам. Не знам, няма значение, но сме на връх Иречек, а мисирите тире мол туристите са отдолу. Ние ги заобиколихме, като ето оттам се качихме директно по тия сипе и до Иречек, не по традиционната пътека. По-ниската кота на Иречек, на която не бяхме, но се отчитаме, че сме били на върха, защото това е по-високата. 2852, третия най-висок връх Рила. Поглед на запад към Рила, ви сега като съм в Рила, изговоря за Рила. Моселенският циркус, Следеното езеро, Заслона, виждате колко е бистро. Зад него скакавците, на които бяхме миналата седмица, по-миналата, и цялото Мальовишко било. Витоше е в Мараня и няма да се види. Маркоджиците, откъдето идваме, ето. Предстои ни сега изкачване на Мусала, ето го. Но преди това трябва да се спуснем по тия зъбери до Малка Мусала. Втория най-висок връх Рила. А ние сме на третия в момента. Зад него се показва върх Малък Манчо, това зъбче, и на тука за Врачкия дял. Ето, чак до Белмекен най-отзад. Простира се панорамата, много хубава гледка. Ето го връх Дено отзад и връх Студения Чал. Това е. Приключваме сега панорамата.